любимата ви телевизионна викторина с огромни печалби за нас. За вас! Огромни печалби за вас. Познайте коя е тази дума. Днес търсим нещо малко обло, което излиза от кокошката. Разменяме тези неща на Великден помежду си, служи за храна, има яйцевидна форма. С 4 букви, започва с Я, Ланга-Лунга, Е. Така, звънете само за 300 импулсчета на минута. Днес играете за награда екскурзия до Великденските острови. Ало? Да кажа думата. Да, думата. Думата е кастофон. Моля? Обажда се професор доктор Гергин Тончев, философ. Думата касетофон изчезна от речника ни, затова я търсим. Господин философ, останете на линия, за да споделите с нас своите познания, а ние тук търсим дума, която започва с Я и завършва на Е. Търсим нещо за хапване, което излиза от кокошката. Ало? Ало? Да. Таратор. И аз търся нещо за хапване. Таратор. Господине, според вас от кокошката таратор ли излиза? Търсената дума е нещо обло. Кокошката го снася. Сетих се. Обло излиза от кокошката, значи дарадонка. Нали говорим за нещо за хапване? Каква дарадонка ви? Да бе, верно. Забравих. Започва с Я и завършва на Е. Точно така. И става дума за храна. Знам го бе. Значи ягне. Не. Подсказвам. Започва с Я, но свършва на С. Да бе, верно бе, С. Значи яренце. Добре, господине. Блейте, оставим и да поблеете още малко. На втора линия. Ало, търсим нещо, което се разкрасява на Великден. Ало? Ало? Да. Това е жена ми. Тя веднъж годишно се разкрасява. Чакам Великден, че да се разкара малко тая чума. Не търсим жена ви, търсим нещо, което може да се пържи, да се вари, да се пече. Абе, вари печи, тя се е звере, бе. Белкин по Великден малко замяза на челяк. Разбирам страданието ви, но търсим друга дума. Останете на трета линия и мислете. Играем за екскурзия до Великденските острови. Търсим нещо, което на Великден се консумира с козунак. Я.С. Ало? Ало? Ракия. Добре, вие козунака с ракия ли го едете? Не само козунака, но и салатата, пържолите, сирене, кекса. Всичко това го топа в ракия и го ям. Добре. Останете на линия да ни продиктувате няколко рецепти с ракия, а ние през това време ще чуем следващия зрител. Ало, слушам ви. Ало? Да. Думата е фагоцитоза. Обажда се професор доктор Гергин Тончев, философ. Да. Фагоцитозата представлява поглъщане на даден обект от клетката чрез вдлъбване на нейната мембрана и обгръщането му с нея. Вижте, говорим за нещо обло, обгърнато с черупка. Черупката на нашето битие е фагоцитозна. Колеги, затворете ми на този луд да си яде фагоцитозата, да си яде. Търсим храна с 4 букви. Я.С. Знам. Ало, думата е орех. С черупка и са иде. И това не е, подсказвам, съдържа белтък и жълтък. Така кажи, щом съдържа белтък и жълтък, с 4 букви и с малко захар, значи кекс. Не кекс, пак подсказвам, отвън беличко, отвътре жълтичко. Да, значи слип. Това е моя слип. Нали е за ядене думата, за ядене? Вие слипа ядете ли си го и вие ядете ли слип? Подсказвам нещо, полезно е, вкусно, продава се в кори. Значи баница. Сочна, хрупкава... Не е баница. С какво минавате отгоре баницата, за да хване загар? С какво минавате баницата отгоре? С горелка. Айде, запалете си с горелката, опърнете се веждите и се гръмнете, но останете на линия завинаги. Следващия. Ало? Кой? Бай Благой, кой? В играта сте! Нямаме време, ще ви подскажа за думата. Кое е първото, кокошката или... Кокошката или патицата? Жена ми и двете.
стига с тая жена, казахме, търсим храна. Ако искате, оскобете жена си и я изяжте, за да мирясате. Ало! Колега, водещ. Да! От режисьорската апаратна се обаждам. Какво искате? Импулсният телефон заби. Развали се от толкова много идиоти, които си оставил на линия. Моля ви се, колеги, играта не е свършила и има още време. Пуснете моя телефон, личния ми телефон, пуснете, той също е импулсен. Хайде, пускайте го. Окей, добре, е готово. Ало? Има ли човек на линия? Ало, адвокатът и Тонев се обажда. Чуваш ли ме? Да, Тонев, кажи. Звъня ти на личния номер да те предупредя. Нали стекоха там документите от Панама Гейт? Ей, твоето име е вътре, с твоето офшорната сметка. Момент, Тонев, вие имате грешка. Нямам грешка, Тонев. Сметката твоята е А2624F на твоето име, с мръсните пари от телефонните импулси там, дето събираш. Само обаждам ти се да внимаваш да не се изпуснеш някъде, защото си публична личност. Ти ви водеш звезда. Гледай да не се разчуе по медиите, че ще изпържат като яйце данъчните. Да, познахте думата яйце. Думата яйце, уважаеми зрители. Нищо не сте чули, това беше играта за днес. Ще се видим никога. Ало? Да. Думата е комици, като комиците и приятели. Познахте точно така. Кой се обажда? Кажете ми. Любомир Любомирков от комиците и приятели. Какво печеля? Печелите реклама на комиците и приятели всяка сряда, четвъртък и петък от 22 часа по BTV. Приятно гледане!